И здравейте хора! Тук съм приготвил една PC, Gaming PC, пак обърках, конфигурация за хората с много нисък бюджет. Тази конфигурация с бюджет 500 лева. Направих още една след другата, защото миналата много набързо така обясних, сега по-бавничко ще ви обяснявам. Това е процесорът Intel Pentium G3260. Той е, както тук може да видите, двуядрен процесор на 3,3 ГГц, Hensel 3 мегабита, кеш и сокет 1150. Този процесор също така и бокс, който означава, че има и охлаждане с термопаста вътре в кутията, и е само за 107 лева 99 ст., което е доста на сметка. Сега ще преминем към нашата видеокарта, която е PowerCore Radeon R7 251 ГБ, фабрично overclockната GDDR5. 128 бита, предпочетох да е 1 ГБ GDDR5 128 бита, отколкото 2 ГБ GDDR3 и там 64 мегабита. Това е по-добро, поне според мен. И ето я. Много добра, ще подкара, не е много добра, но ще подкара игри като Евротрук, игри като Minecraft, CSGO и такива неща. Това пак е нашата дълна нападка. Възможно най-ефтината за нашия сокет 1150, който е и сокета на процесора. Ето. Сокет 1150, 95 лева, видеокарта на нападка. Ето тук поддържа процесора Intel Pentium 1150, брой сокети, брой сокети за поставяне на процесор 1, поддържа памет DDR3, извинете, и честота, която е 1330 и 1066 МГц. Има и SATA 2, има и SATA 3, което е много добро. И сега ще ви покажа и нашата памет. HyperX Fury Blue 4 ГБ DDR3, 1600 МГц. Не е много, ще подкара игри пак като Евротрук, American Truck, Minecraft, CSGO и смятам, че е напълно съвсем. Ето и нашия хард диск, който ще бъде по-хубав в другата конфигурация. Хард диск Toshiba 500 ГБ 7200 оборота в минута, 32 мегабита и SATA 3. Много добър процесор. Много хубав. Тук съм избрал за много голямо спестяване едно комбо между кутии и съхранване. Кутията е Deluxe DK 670 Mid Power iXT 500 W черна. 500 W захранване, мисля, че ще е достатъчно, даже предостатъчно за нашата конфигурация. Само 39 лева, ако трябваше тия части по-отделно ги спирам, ще е много по-скъпо. Това ще е видеото.